Здравейте, скъпи абонати, мои приятели на канала Светът на батката в YouTube, също така и на гости, които ще гледат видеото от петъчния битак в град Търговище. Времето е плюс 5 в колата, навънка е малко по-студено и сега ще отидем да видим какво ще ни предлагат малкото търговци, които се осмелиха в това студено време да излязат на битак и да тръгваме. Ето ги тук и първите търговци с най-евтините стоки. Да, млековарка има тук. Колите, сега две хубави колета с редуктор на Bosch, батерия Bosch. Това е на Yamaha, пак е по лиценз на Bosch. Ако някой го интересува, ще ги свържем с търговеца за двете 1500 лева. И така не липсва народ. Много тежки дни идват за... О, здрасти. Какво си купи? Колко пари яде? 40 евро. 40 евро? Пак сайт. 50, 100 лева му искаш. Оли, чистак много, то направо много. Чистак е? Чисто много. Добре. Как Браво. си? И така на битака сме в Търговище. Студено време. Сега да видим какво правим тук. Кебабчета, бойна готовност сме. Айде, оха! Най-добрите кебабчета на битака в Търговище на дървени. О, тук ли си, Франсе? Ти изкара стока ли? Да, бе, сканах, продадох я това. Взеха ли ти такса, виж? Добре, чакай да... Ще дойда да те видя, аз като да ти видях бус. Виж колко колело има там, бе, гледай какво става. Гледай колко колело, твоето ли е? Страхотен звяр. Гледайте какъв чопър има тук само. Чопър ли, какво е ти колело с някаква система от вериги. Такова за първ път виждам, приятели. И да ходим нататък. Ето локви, някои търговци се приготвят да си ходят. Аудиотехника. И така много инструменти на битака. Как пръсти си? Колко метра ли е? Например, точката, отсреща точката ставаш до теб. Да. И отсреща точката, къде забиваш. И ти измерва разстоянието. Добро дошъл е. Здрасти. Как е върли работа? Изкарали за таксата поне. Абе за кафе, щом пие кафе, значи съм изкарал. Важно Поне това е кафе, бали се. и музика, кючек ти пуска. Ама за бали се не съм изкарал още. Еги часовници да ни кажеш, изкарал съм ги. Моля като ти кажеш, аз не мога да намеря часовници. Чакай да видим сега един Франкфурт съм ги докарал, чисто нови са. Един часовник търся аз тук да видим. Топли са, топли още. За един абонат. Да видим един електронен. И според джоба има и според... Камерата да... Франкфурт. Камерата... Много часовници, бе, мали.
Как ги събра тези часовници от Франкфурт? Абе, Бе? много труд, много пот. Бай се спокой. Да, тайм. Днеска намаление, да знаеш. Супер намаление днеска. Повече са китайски тя. Но нека е... Той бачка трябва да се заради така. 36 или 4 лева. Нямам зарадно. Часовници. Ако търсиш нещо такова, Не, виж го часовника, дето. не, имам аз. Ой. Търсим Ролекс, търсим. Ето Някой ги, Ролекс. ето ги, Видя ги ето там. ги. Видя ги там, видя ги. Видя ли ги? Видя ги, ама... Там се теха за А, сватбите. ти кострова ти. Интернет столи, ама аз ще го дам за половина. Те... Той за, как се води, италиански маниста, само че ахат, не, Не бе. не е Малахит се води. Да бе, аз не мога да кажа. Малахит, ама... За 20 лева ще ги дам, който е колекционер. Иначе, който не му разбере, за 2 лева да му дадеш, няма да вземе. Вземи си един часов да му споменуваш. Е, такъв търся, аз съм голям мъжки търся, такова. Електронните ли? Да, със Сейко ли е? със 7 мелодии търся, със 7 мелодии. Сейко имах. Два прегледа и един ми ги взема от Бургас. Сейко неща, Монтана търся за един мой абоната, виж. Монтана? Монтана. Не е проблем, мога да намеря съм. Аз тук Обикалям, обикалям аз съм във Франкфурт и обикалям пазарите. Ох, те лудия град. Това е лудия град с наркоманите пълен, виж. Много Аз съм наркомани там. далеч. Аз съм 20 км. Тъй ли? Я да видим сега тук тези ролексите. Да, ама... Моят приятел купи тук. За 100 лева купи ролекс, продали го за Да, бе, да. 5500. Да, бе, той е го такова. Те моите са малко така. Ау, това спря музиката. Антика, Nokia. И 3210. И 3210. Тъс беше 6110 тая. Тъс е така, има две. И черния дисплей и със синия. Аз то бях 6310. Всички серии бях събрал. Айде, почна музиката. Айде, то остане да бачкаш. Да видим колежките. Какво продават тук. Може да не иска, не може. Как да не иска той? Може да пръв път ги да снима. Здрасти. Кажи сега от Германия, какво гледаш, какво правиш? Берлин, да са живи и здрави. Ти ли си в Берлин? Дъщеря ми, изядме. Те гледат, значи, а? Тъй като има Еми сега им прати, поздрави им прати. Много На поздрави, Берлин. Айде, Добре. да сте живи и здрави. Така. На Германия много поздрави. Чак сега се сетих. За тебе. Аз го гледам, аз оттам. Я да видим тати какво продава сега. Тати, От него научавам цените. те ли пращат стоката? Те ли я пращат Не, стоката? тя на сета на брата. Добре. Его е. Хубаво. На работа са човека, тръгна се. Да. Айде, всички се тръгват вече. Що те разваляш бе така? Няма хора ли? Или стана студено? Ей. То, мои приятели, започнали да пръска сняг. Идеята минус 10 градуса е другия битак. Айде, 8 март далече. Подаръците. Да. Я да видим сега тук.
колелета. Това е най-хубавото колело за мен. Удобно, градско колело. И така продължаваме нататък, приятели. Доста търговци почват да събират соката. И така. Аз за много години кака? Как си? Ви събирате ли? Какво правите? Амали, торпичка. Аз за много години. Ако искаш торбичка, мога да ти подаря. И аз те помислиш, че са големи карти. Ти е за чистене на плод, сигурно. Всичкото е 15 Спака. лева. На чайника взеш. Айде на ефтинията. Ая, вестник. Сега чай. Ай! Да, вестник го заповядай. Без пари. 12 лева. Без пари. Ето вестника, ще ти дам, торбичка ще ти дам. Опакувай си го. Белгийски сириза. Много ми е малко са чашките. Те са антични, така. Ето 6 евро. 6 евро дава каката. Виж, от макито вземи 5 лева. Маке! Маке! Айде успех с продажи. Чао. До друга седмица. И да видим още какво се продава тук, какво се предлага. Я да видим какво тръгва сега. При лошо време, гледайки топли чорапки, трябва да фърчат, реш. Те тогава се сеща народа, реш. Ръкавици и нищо не върви. Всичко ще се изпокри сега. Този музикант, голяма работа. Изгони, развали ми така, да знаеш. И така, приятели, продължаваме. Ето тук моя приятел купи електрическата резачка на Parkside. Всички са нови нещата, проверени на много добра цена. Са инструменти всичките. Ето тук още инструменти на Parkside. Где ти разваля битака? Видим. И те да видим. И тук събират хората. Много музиканти, много нещо, много музики. Хората се сгряват, като танцуват. Един ретро апарат за диапозит, за филми. Не спомня детството. И тук имаме дрежки. Дрежки. Да видим каквато система. Штил. И вас майка. Ти водостроика ли? Колко пари? 120. Че добре, супер. Виж, хората искат да пазаруват дрехи. Искат, ама няма... Ето и първо се виж. Те го наса на гьора, бак. Той да може гумите. Свършило то.
Айде на яките та. Айде отивам да ги видя от тата какво става. А? Видяха? И така, приятели, май сме към приключване. Вижте, битака. Хората замръзнаха. И така, още една сергийка за последно ще видим. С най-хубавите мебели, които се предлагат на Търговищ. Въобще Търговищкия битак е един от най-добрите сувенирчи на България. Тук се продават само по-качествени неща и малко по-скъпи, защото и нещата не са без пари тук, както на Разград. Ето вижте какви столови, маси, страхотни. Опа, как сме? Добре, ти. О, фюра даваш, фюра! Чупихме. Отидече, за късмет да знаеш. За късмете, да. А, така, браво. И тъй. И вижте какъв фенер има там само логичен. Стоп. И това е приятели. Така свърши. Това е от Търговския битак. Благодаря ви, приятели, които бяхте с мен в това видео. Ако го поддържате с някой лайк, ще ви бъда много благодарен. И така, до нови срещи в следващите ми видеа на YouTube канала Стът на Батката.